Ден преди да влязат в сила новите правила, гръцките власти съобщиха, че няма да допускат преминаване през граничния пункт Маказа. Днес обаче автомобили спокойно влизаха и през него. Повечето от пътуващите бяха подготвени и бяха попълнили необходимите декларации. Приготвихте ли си формулярите за влизане в Маказа? Да. Абсолютно всичко. А какво мислите за тези ограничения? Прекалени са според мен. Прекалени са ограниченията. Неподготвени ли ви свариха тези нови изисквания? Определено да, защото ние буквално разбрахме в понеделника. Информацията за затварянето на пункта по обяд също не се оправда. Нещо повече, влизането в Гърция ставаше бързо и безпроблемно. Същото споделиха и останалите преминали пункта. Не искаха и QR кодовете, ние ги имахме изпечатани, казаха те са за гърците, гърците не се показаха. Успяхте ли да минете безпроблемно границата, изискваше ли се QR код? Не, нормално си. Нормално минахме, нямаше никакви проблеми. Кога и ще бъде ли затворен окончателно граничният пункт Маказа, все още не е ясно.